Здравейте, скъпи приятели! Преди време показахме наша зрителка, която имаше проблем с получаването на сумата по гражданска отговорност, която трябва да й бъде изплатена. Случай при мен е, че ме блъснаха преди 1 година с мой личен автомобил, при което автомобил, който ме блъсна, изчезна. Стана ясно, че даденият автомобил, който ме е блъснал, е обявен за откраднат. Нищо не ми дадоха на момента като документ за даденото происшествие. Казаха ми, че в последствие, нали, чрез застрахователите трябва да ми изплатят дадено обезщетение, което вече 1 година не ми е изплатено. Това е по гражданска отговорност. Да, по гражданска отговорност. В закона пише, че при такава фактическа обстановка, при кражба на автомобил не се изплаща гражданска отговорност. От застрахователя по гражданска отговорност. Изплаща се от гаранционния фонд. Тоест в този случай тя ще може да получи обезщетение от гаранционния фонд. Просто трябва крайно и окончателно полицията да се произнесе кой е отговорен за събитието. Скоро след нашето интервю полицията се произнесе. Но това се случи почти 2 години след инцидента. А срокът за изплащане на щети по застраховката гражданска отговорност е 3 месеца, което прави задължителната застраховка неефективна за гражданите в този случай. В момента сме тук с господин Пламен Йорданов, който е народен представител от област Стара Загора. Имаме предложение за промяна на 2 члена от Кодекса на застраховането. А именно, член 257, алинея 2 и член 267, алинея 2. Точка 1, според които, ако ви блъснат с краден автомобил, няма да получите обезщетение от застраховател, а от гаранционния фонд. Някога, може би. В крайна сметка, ако някой ви удари с краден автомобил, пък макар и с валидна застраховка гражданска отговорност, нямате никаква вина, че той е откраднат. Затова смятаме, че след промените в Кодекса на застраховането, правата на гражданите ще бъдат защитени и в този случай. В конкретният случай влизаме в един омагьосан кръг, тъй като самият застраховател, който е задължен в 2-месечен срок да събере всички необходими доказателства по конкретният случай и да ги представи на гаранционния фонд, изпада в задънена улица и по една много проста причина, че не успява да се снабди с необходимите документи от полицията. Тоест, влизаме в един омагьосан кръг, в който нито застрахователя, нито гаранционния фонд може ефективно да си свърши работата. С удоволствие ще приема тази предлагана от вас промяна и ще я внеса за становище от страна на Министерство на финансите. Ако становището е положително, ще бъде предложена като законодателна промяна в Кодекса за застраховане. Смятам, че би било и подходящо да организираме нещо като дискусия между заинтересованите страни. Ние ви връчваме това писмо официално от екипа на Господари на ефира. И в какъв срок може да станат всички тези хубави неща, с които, дай Боже, да улесним всички граждани на нашата страна? До края на месец юни или средата на годината е напълно възможно да го организираме това. Това е за сега от нас, за господарите Добромир и Мирослав.